ние на посредна вечер продължаваме словото за пророческото служение на Христос. Това беше пророка, за който Бог говори още на израелитяните в пустинята, когато Бог ще изпрати ние и всички трябва и трябваше да слушат словото му. Но това не е само пророка, но и Месията. Дадохме няколко примери с стихове от Божието Слово, които показваха, че от голяма част от хората той беше разпознат като пророк. От една част беше разпознат и като пророкът, като най-великият пророк на земята. А тези, които имаха откровение от Отец, говоря, визирам учениците, те не само знаеха, че Исус е пророк, но те по откровение на Отец знаеха, че това е Божия син. Това е онзи, който трябваше да дойде, за да спаси людите от греховете им. Да, някои решиха, че той ще ги избави от римското робство, но Исус дойде да избави човека и човечеството от робството на греха. Защото не може да бъде роб на някой човек, който е избавен от греховете си. Той може да е в тялото си роб на някого, но в душата си и духа си той ще бъде винаги свободен. И слава на Бога. Защото има много хора, които си мислят, са свободни, казват, ние живеем в демокрация. И си, някои си мислят, че са свободни, но няма свобода. И свободата ни, липсата на свобода ни идва от това, че света, световния ред се държи от Сатана. Липсата на свобода идва от това, че хората са направили себе си богове и служат на себе си. Те са роби на себе си, те са роби на греха. Няколко неща са ясни от служението на Исус като пророк. И не само като пророк, но и като месия. Няма как да ги разделят двете, колкото и да. В интерес на цялото получение, аз не мога да ги разделя. Да поговорим неща за призива на Исус, че Исус беше запознат с призива си. Това, което липсва на част от християните, че те не знаят призива си. Те не търсят призива. Други си мислят, че са в призива, пък не са в призива. А може би има и още една категория, тези, които се страхуват да разберат каква е волята на Бога за тях. Те решават да бъдат, не е точната дума, номинални християни, да бъдат минимални християни. Но няма такова нещо в царството на Бога като минимални. Даже днеска си мисли за посвещението. Може би е добро човек да препотвърждава своето посвещение на Бога, но за някой потвърждаването и препотвърждаването на посвещението се е превърнало в умиване на съвестта от нещо, което не е добро да знаете. Не може да успокоя съвестта си с препосвещение. Един път посветил се на Бога, трябва да се посвети на цял живот. Сигурно има моменти, когато Святия Дух води в посвещение да го направиш, но част от случаите не са такива. Част от случаите аз разпознавам едно религиозно действие, в което хората си казват да много си посветя на Бога и всяка, мисля, че правите това действие, всичко там нататък отново се подрежда и нещата ще започнат да работят за тях, за тяхна полза. Но не би. При Бога не минават тези неща, разберете. Просто вземе решение да бъдеш посветен. Няма нужда всеки път да кажеш, Господи, аз, нали, правили сме го в молитва, аз се посвещавам. Ама не, ти вземи решение, няма нужда други работи да правиш. Просто, вместо да го
да го кажеш понякога по-добре, просто го прави. Действай. Не може целият ми живот да мине в обявяване на намерения. Имам намерение за това, намерение за това. Списъка с намерения. И колкото, когато сякаш човек е по-интелектуален, списъкът му става все по-голям. Ами че ако се загледаш този голям списък, в един момент може да се стреси, че кажа, приеди всичко това. Аз обещавам само на Бога. Внимавайте какво обещавате. Бог. И в Новия съвет внимавайте с обратите си. И така. Да четем се призива на Христос. Лука, 3 глава, 21, 22 стих. Лука 3, 21, 22. Това, което Исус знаеше за призива си, беше важно да бъде, да се знаят хората. И затова при определени ситуации ние виждаме знамения, чудеса към самата личност на Христос, показвайки, посочвайки го, издигайки го като Сина на Бога. И когато се кръстиха всичките люди, като се кръсти и Исус и се молеше, отвори се небето. 22 стих. И Святия Дух слезе върху него в телесен образ. Това е нещо много уникално. Святия Дух в телесен образ. Като гълъб, който казваше, ти си моят възлюбен син, тебе е моето благоволение. Според вас, Исус беше ли наясно с това? За кого дойде този глас? За кого се отвори небето? За кого кацна гълъба? За другите да видят, да знаят, да имат свидетелство, че Исус Христос е Сина на Бога. Може би ще си кажеш, брат, не всеки разбра какво стана добре, но Иоанн беше непосредствен свидетел на това, което стана. И виждаме след известно време Иоанн Кръстител, който каза мен от след Христос, това е най-значимия пророк в Новия завет. Макар, че той е пророк на прехода между двата завета, но сега няма да спорим дали пророк на прехода или пророк изцяло на Новия завет, това няма, не искам да споря с никой, това не е толкова важно. Но в писанията на Новия завет след Христос най-знаменитият пророк е Иоанн Кръстител, защото той направи път за Христос да се яви на света. И живота на Иоанн отговаря на неговата служба, на неговия призив. Та, защо Иоанн, като беше в тъмницата, отново искаше да знае, ти ли си или друг да чакаме? Ние сме свикнали да говорим за Иоанн Кръстител като напълно, едва ли напълно безгрешен, почти е равен на Христос. Исус казва, че той е най-великият раб за мъжена, нали? Но, виждате ли, има такива моменти, в които човек има нужда да бъде уверен. Дори и самия Иоанн Кръстител. Това знамение малко ли е? Ами, евреите, като напускаха Египет, Бог хвърли, т.е. причини, изпрати 10 язви. 10 язви изпрати. Защо те не му повярваха на Господа, крайна сметка, и това поколение е първо. Просто стана в пустинята. Защо понякога на християните не им стигат чудесата? Искат ги, чакат ги, молят се за тях, идват в един момент на живота, минава време, минават години, минава известно време. И сякаш всичко това не се е случвало. Защо е така, скъпи Господа Исуса?
Много е, трябва да има една песента на времето, за милостта ти Боже препълни. Има достатъчно слово от Бога, което казва, че трябва да припомняме делата на Бога. Непрепомнянето ще ни коства много, когато времето е усилно. Припомнянето ни, припомнянето на Божите дела в живота ни ще ни избави от капана на това да се чувстваме, дявол да ни изкушава и да приеме изкушението да се чувстваме сами в живота. Имайте добрата практика, като ученици на Бога, да си припомняте делата на Бога, за да не попадате в такива ситуации, да си мислите, че Бог едва ли не ви оставил. Тя затова и сестра Ганка по някой път, нали, каза, аз все пак да ви повторя така. Така, това е много важно да се припомня делата на Бога. Защото когато дойде злия ден, а зли дни много има, нали? Да не се окажем в ситуацията на Йоан Кръстител, всяка е забравил всичко. Ще кажа, всяка е забравил, че ритъл корема на Елисавета. Когато чувам Мариения поздрав, той няма да го искам от Йоан Кръстител много. Как може просто такова знамение? Колко пъти Святия Дух е идвал в телесен образ? А колко пъти има символ на Святия Дух? Спомня, че е символ на Святия Дух в Стари Завет. Когато Моисей пусна гълъба и той се върна след няколко пускания, се върна с спасената клонка. Ной. Кой каза? О, Боже, този Моисей. Ной, естествено, че Ной. Ама той и за Моисей мога да кажа. И какво е масиновата клонка? И ние зехтим без пари, нали? Или спасение без пари, като подарък от Бога. Дали масиновата клонка говори за Божия избор? Дали говори за спасението? За какво говори? Нали ми сме дивата маслина присъдена към питомната, нали така? Така казва Римляни, нали така? Църквата е дивата маслина, която е опитомена, т.е. присъдена към питомната маслина Израел. Така ли е? Или не е така? Вижте, маслиното клонче показва, че има живот, че има бъдеще, че има надежда. Коя е надеждата? Надеждата е Христос. Четох нещо от Солунце. И ако го намеря, трябва да го намеря. Така не го намеря. Чух някои странни неща за грабването и направо се бях изумил. Знаете ли, има една много сериозна разлика в изказванията в Първо Солунце и във Второ Солунце. Когато се говори за грабването в Първо Солунце, аз не търся за грабването, търся друго, там се казва Господ. И това го чете в четвърта глава, това го чете на всяко погребение, между другото. И не го търсете, само вижте как звучи.
После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях, мъртвите в Христа, нали? Заедно с тях в облаците да посрещнем Господа във въздуха. И така ще бъдем винаги с Господа. Това е първо, Словото, четвърта глава, последния стих. Така, обаче, второ Словото, втора глава започва така. А относно пришествието на нашия Господ Исус Христос, забелязвате ли, когато се говори за Господ, я допише Господ Исус Христос. И нашето събиране при Него, моля ви, братя, да не се разколебавате лесно, нито да се смущавате било от дух, било от слово или от послание, уж от нас е изпратено, като че ли вече е настанал денят на Господа. Никой да не ви измани по никакъв начин, защото това пришествието, разберете, няма... Само да го изгубих от поглед. Никой да не ви измани по никакъв начин, защото това няма да бъде, докато първо не дойде отстъплението. Значи първо, значи за второто пришествие, някой да разбере, че църквата като бъде грабната, ни ще срещнем отец. Защото отец е, който представя невястата на булката. Но виждате ли, целият процес е заключен между първата среща, първото събиране е отец, но при последното събиране, т.е. при последната седма тръба е Христос. Защото който чете второ Солнце, знаете ли какво ще ви каже? Ако няма разбиране за първо Солнце да каже, той ще ви каже, ето ме, виждате ли, църквата ще мине през цялата голяма скръб. Замислите, защо да го причинява това Бог на църквата, след като ранната църква е била гонена, след като и много други са били гонени, църквата в България беше гонена по времето на комунизма, църквата сега в Китай, в някои арабски държави е гонена. Има, каква е причината тя да бъде гонена още? Няма причина, разбирате ли ме? Но аз исках нещо друго на... Нещо много интересно бях намерил. Намерил го бе, то бе в първо Солнце. Аз бе изискал се изчел всичкото Солнце. Първо Солнце, Искам да обърна внимание, това е съвръщане към призива. Извинявам се. На моменти така Святия Дух му вкара в едни посоки. И... Защото Бог иска много неща да ви бъдат предадени, докато Бог ви вземе. Яли ли сте супа понякога? Яли сте, нали? Да. Когато сте яли супа с хляб, понякога като сте свършили супичката така, нали, чувствате се добре така, обаче свърши супата и си кажеш, абе тъй малко, що да не замезе нещо и тъй не си нарежете? Идва ли ви тъй нещо или само на... Идва ли? Или аз съм най-големия грешник тук, само не съм ви брали такива работи. Нали разберете, че говорейки за пророческото служение, няма как само за пророческото служение. Не, че сравнявам Словото с супичка. Да. Това не казвам. Вижте, първо Солнце, втора глава, 19 стих и 20 стих. Много уникални изказвания на Божието Слово, на които църквата трябва да обърне внимание. Има и други такива, дето бях намерил, но... Много интересни места. Първо Солнце, втора глава, 19 и 20 стих. Нищо. Ако не го намериш, не се председай. Софтуер не позволява.
Аз ще го прочета, ако не може да го пусне. Тоест, то не е много, ако излезе там. Втора глава на Първо Солнце, 19 стих. И нищо. Понеже коя е нашата надежда или радост, или верец, с който се хвалим? И сега го чуете много добре. Не сте ли вие пред нашия Господ Исус при Неговото пришествие? Ще кажеш, какво чакай сега, какво? Пак почитам. Не сте ли вие? Ще ви го нарисувам, защото това е уникално. Един ден сме, слава на Бога, с Христос, ребето, така ли е? Амин. Така. Христос и всички нас. Ако тук в тази групичка църква има хора, които са повярвали шестеп и са останали в църквата като плод за Господа, тяхното присъствие пред Христос ще показва като венец вашата работа за Бога. Може да сме казали на целия свят, важно е кои ще бъдат пред Христос един ден. Амин, амин. Стоейки пред Христос, те са доказателство, че ти си свършил добре работата за Бога. Каза, моята хвала ще е, че ти си там пред Христос. Ето ви друг уникален стих. Първо слово си може първа глава да пробваме. Шести стих. Първа глава, шести стих. А, чудесно. Обръщайте внимание на цялото слово. Не искам да кажа нищо лошо за тези, които пишат книги, но много често в книгите циркулират и ни основни стихове, да кажем около някаква приблизителност, ще кажем няколко стотин стиха, които винаги се цитират. Ама Библията не е от няколко стотин, примерно до 1000 стиха. Библията е много повече стихове, нали? И вие станахте това Първо Солнце. Извинявам се, Първо Солнце. Нищо. Първо Солнце, 6 стих, първата глава, 6 стих. И вие станахте подържатели на нас и на Господа, като сред много скърби, отсякъде. Приехте Словото с радост, което е Святия Дух. Радост в Святия Дух. Християните трябва да са така. Няма значение с какво се заобиколим. Ти трябва да живееш в радостта на Господа всеки ден. Не може скърбите да определят дневния ред на твоята душа. Дневния ред на душата ти трябва да се определя от духа, който е излязъл и излязва в твоя дух. И от твоя дух е дошъл в твоята душа. Причината Павел да се хваля толкова много със Солунската църква, не защото са църкнали и са вързани, а защото в скърбите те са имали радост. Тоест те са били много добри подражатели на самия Павел. Забелязвате? Добре. Ние как излезем от страни? Знаете ли кога сме заобиколени с много скърби? Не сме се гледали, да ви кажа. По някой път. Не сме загледали. Само като ни видят каква сянка, като сянка преминаваме някакво. Като видят лицето ни помрачено,
И трябва Бог да ме попита: синко, дъще мое, защо днеска лицето ти е помрачено? Ами имам скърби, Боже. Ми че изпълни със радостта на моя дух, казва Господ. Ми как да се изпълня като тези скърби, мамачка от всякъде? Ако се изпълни със скърби, това нещо няма да се свие. Обаче, ако позволиш на скърбите да ти действат, ще бъдеш, каква е думичката, в демонична опресия. Така, да се върнем към призива. Да видим... Айде, Евангелие на Йоан 5.19. Евангелие на Йоан 5.19. Исус беше наясно с призива. Ти наясно ли си на къде Бог ще те води? За какво ще те употребява? Защо толкова дълго време говорихме в неделите за промяната? Знаете ли защо? Промяната ще определи на каква територия, какво семе Бог ще засее в живота ти от Словото си. Днеска нали разбрахте какво станало? Имаме много пшеница, обаче тя не ставала за хляб. И трябвало, по принцип, винаги да се кара пшеница отвън, която е по-добре сортове, за да може ние да едем някакъв хляб. Колко истини излезат, като станат едни проблеми в света. И аз си казах, ами ако тази пшеница, която произвежда България, не става за хляб, тя за какво става тази пшеница? Да, ви знаете отговорите. Затова, виждате каква е яснота за живота си да имаш. Е така Бог иска за всеки от нас да имаш яснота. Какво се случва с тебе, за къде си? Затова Исус им рече, истина си да ви казвам, не можеш ли да върши от само себе си нищо. Освен това, което вижда да върши Отец. Понеже каквото върши, той е подобно и следът го върши. Ясно, има ли яснота за призива? Гледам какво прави баща ми, защото правя и аз. Така ли е в нашите служения пред Бога? Гледам ли какво прави Исус, ми правим същото. Сега да си каже някой, ти как гледаш Исуса, че знаеш какво да правиш? Да, гледам го чрез Словото и го слушам чрез онзи, който ми говори за Христос, Святия Дух. Защото Святия Дух ми казва това, което Христос ми казва. Това всъщност, което Святия Дух ти е казал, всъщност Христос го е казал. Защото казва Исус, той няма да говори от себе си, от мен ще взема. Святия Дух има какво да каже, по принцип, защото той е Господ също. Но той ще взема от Исус и ще каже на нас. Защото Исус е главата на църквата. Исус ръководи, управлява църквата чрез Святия Дух. Да видим следващ много важен елемент. Това е молитвата. Сега в учебниците пише ходатайство, но айде да четем така, ще се разсъждаваме. Матей 14:23. Матей 14:23. Дали Исус е ходатайствал за учениците си? Да. Дали Исус е говорил лично само с Отец за неща, които са между тях двамата? Да. Да. Сега освен да питате, а кое е било в превес? Да се моли за избраните да бъде запазена вярата им ли? Там учениците и другите? Или нещата са били повечето на
интимна основа, неща, които те между двамата. Ами като не знам. И като разпусна народа, изкачи се на бърдото да се помоли на самен. И като се свечери, той беше там сам. Има много други такива записани молитви, няма да ги изваждаме. Мога да кажа личното си мнение, че Исус много, сина много, търси, много често търсеше баща си. И аз си мисля, че той се моля Бог да му дава сила. Защото това е нормалното, според мен, за да може да бъдем успешни служители в скришната стая, е от една страна да познаваме Бога, но Исус познаваше добре Отец. Но другото нещо, той се пак беше в тяло на човек, той се нуждава от сила всеки ден. Смятате ли, че е лесно в човешко тяло да издържаш цели множества хора да идват при тебе с всичките си нужди? Колко голяма физическа сила, не само духовна, трябва да имаш? Защото не опира само вече на духовна сила, но е така. Това тежко ли е от сутрин до вечер да си залят с проблемите на хиляди? Това лесно ли е или е трудно? Добре, трудно, значи по степен на трудност е много трудно. А това е изморително ли според нас? Исус беше в човешко тяло, това означава, че се изморява. И той се моли, аз вярвам, че той се моли да има сила, да служи. Не се е молил винаги само да бъде във волята на Отец, да слуша внимателно гласа на Духа, но той, аз вярвам, че той се е молил за сила. Забелязвате, че в числа Мусей, когато можа да издържи на натиска, той каза: Боже, прибирай, ма искам да... Прибирай, ма аз вече не мога да издържа, не мога този твар да нося. И тогава Бог каза: избирай старейшините от всички племена, старейшините, които познаваш, 70 старейшини, да ти помагай в делата с хората. Отделно знаете, че имаше хилядници, стотници. Бе, как се носи товара на 3 милиона човека? От 3 милиона според вас, колко на ден са имали дела за решаване? И тук нямаме в момента човек от съдебната система. Колко дела са гледат на ден? Тука. Предполагам, че не е едно-две, нали? Следващото нещо, с което ще завърши, обаче държа да го кажа. Ма може да го кажа на мен път. Знаете ли колко чудеса на Христос са записани в Новия Завет? Ами, вижте сега, аз не съм знал, прочел съм ги. Обаче за притчите се наложи сам да си ги варя, защото бяха просто... Ами, намирам на място около 30 на притчи. Аз като почна да варя притчи, Боже, някъде до към 41-200 на. Като почнах да варя юдовите царе, гледа по корконданците, по учениците, има ли всъщи царе? Така че не всичко е записано в книгите, братвище. Понякога път трябва ти сам да хванеш и да си ги извадиш нещата. Но тези не сам си ги варял, аз записани съм. Ти кажеш, тези цифри какво казват, брат? Тези цифри казват някои неща, които малко се различават нещата, които понякога ние проповядваме в църква. Какво имам предвид ли? След малко ще кажа. Има записани 17 телесни изцеления.
има записани 9 чудеса на цивите на природата. Чудеса природа. 6. Случай на изгонване на демони и 3 възкресения. На вас той какво ви говоря? Това нещо казва ли? Говори ли, че не всички, не при всички изцеления има намеса на демони? Пряка. Говори или не говори? Това означава, след като има толкова много телесни и много по-малко изгонване на демони, това означава следното. Че повечето от болестите, ако гледаме тази статистика, повечето от болестите са резултат от първородния грях, от наследствени грехове и от лични грехове. А само една част от болестите са резултат от пряко действие на демони. Това е важно. Само виждате ли колко е добре понякога да има статистика. Понякога цифрите са важни. Добре, според вас, не ти отговаря, защото ще стане говорено, но му се отговорете. Когато човек приема Господа, така нареченото приема на Господа, каква точно трябва да е молитвата, когато приема Господа? Скъпоценни, много неправилно се разбира словото в Римляни, кое беше там, 10-та глава ли? Изповедта на вяра. Нали там беше? Някой си мисля, че молитвата за спасение, явно се реши, че молитвата за спасение е молитва за всичко останало. Но не е така. Аз смятам, че приемането на Господа, Исуса Христа за Спасител, човека трябва да бъде воден покаяние, в което той да се отрече. И от първородния грех, това, че той всъщност е грешен, човек се е родил грешен. Той трябва да се отрече от греховете на тези, които са били преди него. Той трябва да се отрече от всички неправилни думи, които е казал. Вижте, ако това се прави правилно, по правилен начин, много хора още от началото ще започнат на чисто. Няма да носят, да минат 2-3 години във вярата, да кажат, бре, то аз съм много един писи проклятие, то сега се оказа, че имало езичество в моя живот, то е имало окултизъм, то е имало, знам си какви там други грехове, Боже, всичко това трябва да се прави още в началото, брате и сестра. Абсолютно. Това не може, ако ти служиш на други богове и не ги отхвърлиш, няма как да почнеш да служиш на живия Бог. Всякаква форма на идолопоклонство, всяка форма на окултизъм, всичко това трябва да се... Моето лично мнение се повече засилва, защото минава време, някой куцат във вярата си, казва и то са, почват да си припомнят разни неща, почват, как да кажа, връщат се едни процеси назад, напред. Това е недопустимо. Не знам доколко е редно да се
направи такава молитва да бъде записана, защото ще стане като религиозно клишено. Но трябва да има една примерна молитва в тази посока, защото човек като тръгна се отрича, трябва всички грехове, плътски, душевни, духовни, всичко трябва да се изчисти. А не назад, напред, назад, напред, назад, напред. Колко пъти Исус каза, и ти не съгрешавай повече. Защото когато Бог изговаря изцеление, Той също казва, аз те прощавам греховете. Спомняте си молитвата за паралитика. Каза, кое е по-лесно да река? Стане? Или прощават се греховете? Ами представи, че това присъства в първата молитва на покаяние. Когато човек получи прошка за греховете си, няма, не би ли трябвало в това време премахи Христос и да стане от постелката си, ако и боля. Трябва да чуя. Да. Виждате ли, че нещо не е както трябва на работата. Не, неща, които трябва да се оправят. Те не може да бъде. Защото покаянието, добре, когато приемаш Христос, ще свърши вече там, знам, прикаляваме. Човек не се не покая пак за грехове. Добре, ти като се покаява за грехове, очакваш ли Бог да ти ги прости? Е, добре, ако аз болен отида, без обаче този, който ми благовества да влиза тези подробности, каже, виж човек, аз се покая за всички работи и да води в молитва. Би ли трябвало греха, поради който този човек, да кажем, е болен и той покарайка се за такъв тип грех, който е довел до тази болест, не би ли трябвало, прощавайки му Бог, той да получи изцеление? Сега може да кажа, прощавам ти, ама не те изцелявам. И още един въпрос. Не съм тръгнал тук да си доказвам за седмия ден за сътворението, ама ще го направя пак. Защо? Знаете ли защо Исус кой ден най-много изцеляваш той? Събота. Той и другите дни изцеля, обаче събота много държеше да изцелява и да го видят всички, че изцеляват. Нали него ден, в събота, но не са работи според Стария Завет, според закона. Ако, добре, ако приемете факта, че човек е направен Адамовото потомство, не е другото, ако ви приемете факта, че човек е направен седмия ден, нормално е в седмия ден, в почивката на Бога, Бог да го възстановява такъв, какъвто е бил в началото. А, какво стане? Ако аз съм правен шестия ден, Исус ще изцелявам дай много в петък. Ако аз и ти, като Адам от потомство, Бог не направя в седмия ден, то тогава е нормално той да му оправя в седмия ден. Да държи да му оправя в седмия ден. А понеже сме в Новия Завет, всички дни са святи и всички дни Бог иска да сме в неговата почивка, амин, означава, че по моя календар няма понеделник, втори, среда, четвъртък, петък, събота. Моя календар е 7-те дни със събота. Целият месец ми е събота. Аз съм в събота. Постоянно съм в събота. Така ли са нещата, не са ръка? Трябва да, вижте, трябва сърцето ти, духът ти трябва да ги изпитва нещата, защото... Защото вижте, в събъдния стах като възпоменание за нещо, което е толкова, толкова важно. В тайния работния ден, той точно това да направи. Добре, имали сме
смисъл това, което чувствам за самотата? Или няма смисъл? Между другото, айде ти последно да бъде. Съботата е единственият ден от смъртта на Христос, където Той има пълни 24 часа в гроба. Нито петъка, нито неделята. Петъка умира, но нямаме целия петък. Нали? Обаче съботата. Това означава, виждате ли, това означава, че той е напълно на изкупва от смъртта. Разбирате ли? Те да знам, че така работи ще говорят. Добре. Свидетелства нужди. Бог да благослови.